Опа! Какво става, слонини? Аз съм Бейс Бройк и слонината, representing Plemen Gang. Гру-гру! Имам важно съобщение за вас. Утре от 19.00 в клуб Билярд София на булевард България се намира. Ще се състои супер здравия битбокс батъл. Аз ще направя много здрав шоукейс, така че не е за изпускане. Елате се разбием. И имам още една новина. В края на месец изкарвам първия ми микстейп с доста колаборации вътре, доста битмейкъри. Само яки хора са свързани с този микстейп. Ще се казва Грухтейп, разбира се. Така че stay tuned, абонирайте се за канала и ще се видим утре.